Сега към рубриката Новите известни. Петък е, така че от Василена Гръбчева ще видим каква е поредната среща. Любослав Стоев ще ни гостува на 24 години и казва, че не търси провокации, но определено събира погледите, когато върви по улицата. Да видим. Здравейте на всички, казвам се Любослав, на 24 години съм, родом от град Хасково. В момента живея в град Пловдив, защото уча в медицинския университет в град Пловдив. А специалността ми е рентгенов лаборант. Намираме се в двора на медицинския университет, как реши да учиш тук? Реших да уча в медицинския университет тук поради две причини. Първата е една не много приятна ситуация в моя живот в началото на тази година, през май месец. Баща ми получи субдурален мозъчен кръвоизлив. И благодарение на тази ситуация ми се наложи да бъда в болница всеки ден. И виждайки младите лекари там, колко бяха професионализма в тях, колко сериозно се отнасяха към ситуацията, колко бяха дисциплинирани. Това нещо ме мотивира по някакъв начин. Аз никога не съм имал преди това интерес към медицината. Занимавал съм се 14 години професионално с спорт. Спортни танци по-конкретно. 6-кратен шампион съм на България. Имам многократен шампион съм в ранглистата. Имам едни от най-големите, най-добрите, така престижни титли за България в спорта зад моя гръб, което от своя страна говори за моята дисциплина и за това, че съм човек, който обича да се занимава сериозно с някакви неща. Постоянен съм, давам всичко от себе си, когато се занимавам с нещо и имам много и различни интереси. Стана популярен в социалните мрежи. С какво? На сега, през първата карантина 2020 година, от скука, буквално от скука, си изтеглих приложението TikTok. Може би хората, които ме познават от там. Започнах да качвам свои видеа, чисто развлекателни, забавни. Впоследствие вече започнаха да стават и такива, които хората сами искаха от мен. Обичаш ли да провокираш с начина, по който изглеждаш, нещата, които правиш? Провокация не търся. Определено не търся. Даже мога да кажа, че съм по-скоро интроверт, отколкото екстроверт, което може да звучи странно на хората, не знам. Но не е търсен ефект при мен. Изглеждам по начина, по който искам да изглеждам и изразявам себе си по начина, по който искам да изразявам себе си. Смятам, че това е част от смисъла на живота, да правиш нещата с удоволствие, да удовлетворяваш себе си и да си щастлив. Аз така се чувствам добре, нямам проблем с това дали на някой друг му харесва. Важното е на мен да ми харесва. Казах го няколко пъти, че ми е лошо, че не ми е добре, че ме боли цялото тяло, че едва ходя. Не съм яла от 2 дни. Защо не се храниш? Защото нямам време, за да изпълнявам мисията. Мен ме боли абсолютно всичко. Как реагират хората, като те видят по улицата? Ами, смесено. Има хора, които ми се усмихват, има хора, които ме гледат лошо, има хора, които ме гледат с интерес, има хора, които не ме гледат. Всякакви различни реакции има. Смятам, че е нормално. Всеки приема и разбира нещата по различен начин, спрямо своята призма пречупва нещата. Но всякакви реакции получавам. Има ли предразсъдъци към те? О, да. Те са неотменно с мен винаги. Често, даже във всяка една нова среда, в която попадам, първо хората подхождат с предразсъдък към мен, което не ги виня. Така се е стекал техния живот, не са се срещали с различни хора, не са комуникирали, не са възпитани по този начин, може би факторите са много. Често съм подценяван благодарение на това. Това съм много земен човек и имам претенции да съм добър, така че не съм надут, не знам. Ай, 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 ме гритан муериего.
Казвам си, че ако има нещо, което могат да вземат от мен, това е любовта към себе си. Най-вече. Мисля, че хората трябва да се научат да обичат себе си. Най-вече малките, защото това е най-честият коментар, че развръщавам малките деца, което, нали, не смятам, че е така, но малките деца смятам, че трябва да се научат на любов към себе си, на уважение към другите, на толерантност, на това да не съдят книгата по корицата, определено първо да я прочетат. Поел си по нелек път професията, която си избрал. Как очакваш, че ще посрещнат в тази сфера? Надявам се с отворени обятия, защото знам, че има глад за кадри, нови, които се разбират от работата, разбира се. И смятам, че съм готов да поема всичките знания, които мога да поема от Медицинския университет Пловдив, защото смятам, че образованието е доста на ниво. След това да ги приложа, защото мисля, че имам качество. Отиваме до